Стефи иска да открие програмата с химна на Европа. Браво! Ама всички да блясат. Първо химна и вълшебен ясен план. Ни престъпваме го мая и вълшебен Давай. И вълшебен ясен план. И престъпваме по мая, о богини от твоя град. Твоя светъл час гоява, той съдъки нам вели. Братя всички люди ставаш до крила повещи. Браво! Айде, трекнете се, брат. Скъпи родители, мили приятели, хубави да видим да нашъпвате на новата и миналият великан празник с няколко стишица. Днес от всеки Бог велика радост, светла и велика, че за песене запява, бе земята побелява. Браво! Още! Пред земята носи новината, късът се роди, вързали през месец, върши се месец, платят порете, Господ се роди, върши през месец, кърви възребете, Господ се роди. Браво! Тери! Аз Винка се наричам. Кошите да наричам. Снехички деца, топлези слънца, ала как нарека, пчуката не няма, вече са къпърна през реки и полета, през всички морета. Браво! Идва новата година и на първия ден, от гърбина на гърбина, суровачки ще с мен. Затова сега те кичиш, чушка, пукам ти ушата, подумно се наричам, за да бъде всеки здрав. Браво! Поядава ден да имат на главите, да се смисля. Поядава ден да имат дърза на близита. Браво! Весела година, Браво! Весела година, да сте живи, да сте здрави, всеки работа и да има всяко зло да ви забрави. Пълни шепи и хамбари, дени, ягнета в кошари, нека всички дени дари да се трупат на камари. Круши, ябълки, жито, сочно грозде, нежни пити, нека всяко зло да ви отмине сурба. Весела година! Браво! Още веднъж. Тръската зира зрак, откъде се всяка. Вътрешната ми пусня, всички се първата съм. Търдичка се на зрак, всеки се на сърца. Надисам каравляса съм. Браво на Стефи! Браво! Мълчаните! Елегант! Бялата партина! Бялата партина! Бягат концентрали, земята за свещени гриви, пъти трети се пие бялата партина. Бялата партина! Бялата партина! Всички слика се пушат, а момичетата пушат, всякак бабица за фрели. Къви. Художествен ръководител? Благодарим ви за вниманието. Художествен ръководител Галя Димитров. Още веднъж. Искаме още. Самоделки. Айде тогава и кажи. Браво! Bravo, ragazzi, bravo!
ти Дани най-много знаеш. Браво! Вижте, Дани напира. Айде. Дани нещо. Ама аз ще това двете ги няма, аз чувствам нещо. Чак на втората чаша, на третата чаша разбра, чак че ги няма. Когато дойде на себе си. Вече дойдох на себе си и всичко се нормализира. Разбрах, че някой глипа. Няма ги ден. А? Утре ли ще ни сурвакаш? Ама не толкова силно, както мама сурвака татко ти. Всеки ден. Утре като се събудиме, лющите всеки ден в главата. Бой. Айде играй. Айде сега таткото. Жега, ето жега. А то откъде е това тяло? Тематика ли? Тематика го спреки, Само и комисията, е много ясно.